Здравейте отново с въпросите, които ни изпращате, скъпи приятели. Тодор Тодоров изпраща много интересен въпрос, който е свързан с представянето на новите гуми Пирели, които вече екипите имаха възможност да изследват по време на тестовете. Какви са техните характеристики? Ще могат ли пилотите малко да са по-малко предпазливи и да ги натискат малко повече в сравнение с онези, които имаха в последните два сезона? Значи, оценките на новите гуми Пирели са свързани с няколко така изразени мнения вече от страна на пилотите, че гумите достигат малко по-лесно оптималната работна температура, че се износват малко по-малко. Конструкциите, смесите в най-малка степен са близки до това, което имаше през 2019, през 2020 година. Някак си работният прозорец е малко по-широк. И сега дали това ще доведе до малко по-голяма възможност да бъдат натискани гумите, да станат по-агресивни състезателите в хода на състезанието, предстои да видим, защото в крайна сметка пък от друга страна с тези нововъведения в правилата, за които подробно писахме, стесняването на подовете, скъсяването на перките вътре в дифузиора и на тези, които са отстрани на кутиите на задните спирачки, автомобилът става малко или повече по-нестабилен, трябваше да загубят около 10% притискане. Мисля, че голяма част от екипите вече го компенсираха. И заедно с така на работата на новите гуми, ще бъде любопитно да наблюдаваме по какъв начин всичко това ще се реализира на пистата. Може пък в крайна сметка да се окаже, че ще са необходими, да, скоростта със сигурност ще падне, но ще са необходими примерно повече наброи обиколки, за да работят гумите в дълъг, така хубав ритъм в следващата серия от турове. Има много изследвания, но мисля, че първите състезания ще ни дадат по-вярна представа за качеството на гумите. Все още и от тестовете, знаете, там винаги има много условности, количество гориво, аеродинамични настройки, използване на DRS, примерно при Alpha Tauri, много по-рано от позволеното и така нататък. Това са неща, които не дават съвсем точна представа за представянето на гумите, но със сигурност това ще бъде една от темите, които ще следим с особено внимание през новата година. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.